не се виждаме в екраните, което за нас като дами Джина е много важно да видим как изглеждаме, добре ли сме, зле ли сме, защото виждам колко е червено много зад гърба ми. Не си си взела очилата, да е там са. Благодаря защо ти, винаги, да. Защо винаги говориш за червеното? Добре. Виж сега, не, дай да започнем от нещо друго, както Николчето каза сутринта. Всичко останало и червена точка точно аз. Както Николчето каза сутринта, вече е лято. Това е фигурата, която е със самия изгрев на слънцето. Но малко по-късно, около час след това, малко след 6:30 вече имаме лято. Това е момента, в който слънцето влиза в знак рак. Какво се случва? Много хубаво тя засегна самите ритуали, ритуалите, които изпълняват хората, защото това е просто цял сезон, една четвърт от цялата година. Така че, нека да видим кои са нашите лични ритуали. Да се заредим малко с повече огън, с повече страст, повече желание, така както всички водни знаци го умеят, защото хубавата дума е за водните знаци, реабилитация към нашата красива Криси и елегантна. Това е едно много хубаво движение на слънцето в рак, защото то ще даде импулс, ще даде успех за всички водни знаци. Това са рак, риби и скорпион. Разбира се, на дневен ред ще излязат всички теми, които са свързани с семейството, с семейните връзки, а отделно от това работа, занимания с деца, строителство, хранене, политика, история и всичко, което прави живота ни по-уютен, по-приятен, излизат на дневен ред. Много е хубаво, че започна така хубаво и мило, защото е лято, защото идва да. И се хвана за една малка чертичка на фона на това огромно червено нещо. Значи пропускам червеното нещо. Първо искам да обърна внимание на този хубав аспект, който ще бъде точен след обяд. Венера с Нептун ще го усещаме и утре. За какво говорим? Кажи. За любов. За романтика. Това не е просто влюбване. Тук се разтваряме в любимия. И днес и утре. Много силно положение. Интуитивно разбираме правилен ли е човека до нас. Нека все пак да знаем, че Венера има отношение към бизнеса, така че и там ще има стъпка напред. Особено силен. Да. Днес и утре за края на водните знаци, последната декада. Риби, рак и скорпион. И това, което ти забеляза, Луната е застанала в малко сложно положение към Марс, което създава лека агресия, Сатурн ограничение и от Уран може да има някакви внезапни обрати в семействата. Да бъдем малко по-внимателни. Ние вече свикнахме с тези сложни аспекти. Да не носиме проблемите си вкъщи, защото ще търсим разбиране, а напротив, освен, че няма да го получим, може работата да се разгори, да стане по-сложна. Повишено внимание, повишено внимание за Водолей, Лъв, Скорпион и Телец. И нека да кажем, че тази фигура ще се разпадне много бързо. И вече сме във вторник. Да. Вторник, виж колко е красиво. Да. Погледни каква красота колко имаме. Каква е тази фигура? Тази фигура се нарича хвърчило. Виж, добре. Нещо лошо за хвърчилото да кажеш. Това са две позитивни фигури, съединени в една, но Луната вече отново е в Скорпион, но сякаш заздравява, фиксира връзката между Нептун и между Луната. Творчество, любов, съпричастност, успехи и не просто творчество само за артисти, певци, художници, а творчество там, където е необходимо във всяка една сфера и във всяка една работа. Отново много силен за водните знаци последната декада. Криси, реабилитирам се, защото ми направи забележка, че не казваме хубави неща за раците. Тук не просто интуитивно разбираме партньора, а тук може да разберем дали сме на правилния път във всяка една сфера от живота, казахме последната декада на водните знаци. Имаме едно мъничко, но Меркурий знаеме, че е ретрограден. Нека още мъничко, защото в сряда, във вторник се получава така, че той е стационарен, стои на едно място. И когато е стационарен, той е даже малко по-сложен, отколкото се движи на зад. Така че изчакваме още мъничко с меркурианските теми, подписване, договори, оговорки и така нататък. Казахме за кой е много силен деня. Сряда. Сряда отново имаме нещо много приятно. Погледни слънцето вече в рак, както го посрещаме днес, заедно с Юпитер. Слънцето е нашето истинско аз. А пък Юпитер е планетата на късмета. Той сега е малко така застанал в една поза, но все пак това няма да развали добрия аспект.
какво искам, какви са моите стремежи, какво искам да покажа в средата. И всичко това, включително таланти, бизнес, лични отношения, докосвайки се до Юпитер, това ни дава късмет. Не просто късмет. Средата ни помага и сякаш ни дава възможност да изявиме тези таланти, които притежаваме или искаме да покажем. Добър ден за бизнес. Внимаваме. Меркурий все още не е тръгнал хубаво напред, така че, нали, се въздържаме от меркурианските дейности. Този ден бих разделила на две. Първото е Марс. Знаеме, Марс е много силен в момента в Лъв. Това е воля, това е сила, това е спорт. В чудесен аспект с Луната. И ако свързваме Марс с волята, как мислиш, има ли Луната воля? Тя е женска планета, приемаща отговор. Знам, че аз нямам никаква воля да почна да спортувам. Въобще не знам тази женска планета. Къде ми сега се губи по трасето? Нека да кажем, че всяка една планета има своята воля. И волята на Луната може да бъде удивителна. Знаеме как майките не спят през нощта, за да могат да се грижат за децата им. Тези две воли се срещат в сряда. Волята на Марс, истинската воля, и волята на Луната. Това е Дарвинов принцип, принципа на оцеляването. Особено силен за огнените знаци в този ден. Лъв, Стрелец и Овен. Ако има сфера от живота, в която трябва да натиснем още малко, да сложиме още малко воля, този ден е добър. И втората половина на деня, Луната вече придвижвайки се напред, ще направи така наречената опозиция с Меркурий, който вече тръгва директно напред, но му трябва още ден-два, за да може хубаво да... Сега обобщи финала на седмицата. Финала на седмицата, нека може би за събота и неделя или петък, може да кажем така. Добър за приятели, добър за технологии, добър за събиране с групи. Събота и неделя, за съжаление, така ни предлага, обстановката е малко сложна, това е фигурата за петък, събота и неделя, се получава така, че най-напред Луната ще направи едно съединение с Плутон. Ето и Луната вече в Козирог, съединение с Плутон. Отново ще сложи темите, които са важни за партньорствата. И тук нека да кажем, да бъдем внимателни в партньорствата. Ние пропуснахме четвъртък, когато е самото пълнолуние. Темата за партньорствата е много важна. Това, което искаме, понякога не се получава. Вие засегнахте темата за страст и изневяра сутринта. Няма да повтарям. Нека всеки да си направи сметка, добре ли е да изляза навън и да търся това, което си имам, може би, вкъщи. Защото скоро няма да имаме планета, която ще помогне да излезем от тази ситуация. В неделя, от този сблъсък с Плутон между Чук и Наковалня, отиваме в съвпад с Сатурн, опозиция с Марс. В неделя не носете работа вкъщи по никакъв начин, ще дразните партньорите си. Това хоум офис, което, нали, така сме свикнали. Край, забравяме в неделя. Да, забравяме, за да може да е малко по-спокойна обстановката вкъщи. Чак неделя вечерта имаме една хубава връзка, ще направи Луната с Меркурий, който вече се движи напред, така че ще може да разговаряме, да се забавляваме и наистина да се поуспокоят нещата. Пропуснахме четвъртък, обаче това е пълнолунието в Козирог, което слага теми. Какво иска моята душа? Това е нещото, на което трябва да обърнем внимание. Забързани в последно време, сякаш не можахме да търсим отговори на тези въпроси. Нищо. Така трябва. Меркурий е ретрограден. Така е. Сега една реклама и след това шеф Балкански. Нас е... А, къде е, бе? Няма. След реклама.